Сред безмилостен бурен океан, където шепотът на древни легенди се слива с воя на вятъра, самотен фар се противопоставял на мрака до една съдбовна зимна нощ. През декември 1900 година тази светлина угаснала, а с нея изчезнали трима мъже, оставяйки мистерия, която озадачава и смразява повече от век. Представете си, че сте напълно сами. Не просто в къщи или в тиха стая, а истински изолирани, заобиколени единствено от километри безпощаден океан, върху изсечена скала, едва подаващо се над повърхността. Такъв бил животът на пазачите на фара, който се издигал на Ейлин Мор, най-големият остров от шотландските Фланански острови. Място, за което местните шепнели, наричайки го другата страна. Място докоснато от нещо друго. Завършен през 1899 година, този фар бил лъч надежда сред суровите води на Северния Атлантик. Проектиран да води корабите безопасно през коварни води, той бил обслужван от екип пазачи. Те били пазители на светлината, редуващи се на смени в изолация и дълг. Нека се запознаем с мъжете в сърцето на тази енигма. Джеймс Дюкат, главният пазач, бил опитен ветеран, семейен мъж с 4 деца, които го чакали у дома. Томас Маршал, вторият помощник, бил тих и надежден, с 5 години служба зад гърба си. А Доналд Макартър бил временният пазач, който замествал. Той бил бивш войник, известен със силата си, но също и малко сприхав. Това били пазителите, последната отбранителна линия срещу мрака. 15 декември 1900 година. Параходът Арктър, плаващ през Атлантика, забелязал нещо обезпокоително. Фарът на Флананските острови, чиято светлина обикновено носеше сигурност и спокойствие, сега мълчеше. Съобщили за проблема, когато стигнали пристанището, но сурови зимни бури направили всякаква намеса в района невъзможна. Дните се превърнали в седмици. Никаква вест, никаква светлина. Едва на 26 декември, деня на подаръците, корабът Хесперус си пробил път до Ейлин Мор. Представете си Джоузеф Мур, заместващият пазач. Той стъпвал на скалистия бряг на Ейлин Мор след дни в морето. Очаквал да го посрещнат колегите му. Очаквана била и познатата рутина на фара, но нещо било ужасно нередно. Пилонът за знамето бил гол. Нямало кутии с провизии, готови за товарене. Зловеща тишина висяла във въздуха, по-гъста от морската мъгла. Портата към комплекса на фара била затворена. Главната врата също. Всичко било заключено здраво, сякаш самият остров бил изоставен. Мур бутнал вратата, влизайки в неизвестното. Вътре, сякаш времето било спряло. Буквално. Часовникът на стената бил замръзнал. Леглата били неуправени, сякаш внезапно опразнени. Обърнат стол лежащ на пода, мълчаливо свидетелство за... какво? Някои разкази споменават полуизядена храна на масата. Този детайл рисува ярка картина, макар някои историци да оспорват достоверността му. Но въздухът бил тежък от неотговорени въпроси. 2 чифта дъждобрани липсвали от закачалките. 2. Но третият останал. Това означавало, че един нощ бил излязъл в бушуващата декемврийска буря. Без защита. Защо? И къде били другите? Кръвта на Мури стинала. Той не се бавил. Знаел инстинктивно, че се е случило нещо катастрофално. И се втурнал обратно към Хесперус, за да съобщи смразяващото си откритие. Незабавно бил изпратен спасителен отряд. Претърсили всеки сантиметър от Ейлин Мор. А това, което открили, било силно обезпокоително. На западния кей, мястото за разтоварване на припаси,
Доказателствата за свирепа буря били неоспорими. Железни парапети били огънати като кламери. Релсов път бил изтръгнат от бетонните си основи. Скала, тежаща на тон, била изместена. И тогава дошъл наистина шокиращият детайл. Спасителен пояс, закрепен на над 30 метра над морското равнище, бил откъснат от мястото, където е бил захванат. Силата на вълните трябва да е била невъобразима. Било ясно, че чудовищна буря е опустошила острова, но данните от дневника добавят нов объркващ елемент. Часовият дневник записвал силни бури дни преди изчезването. Това били бури, за които корабите в района не били съобщили. Един запис дори споменавал 3 пазачи да се молят. Опитни пазачи на фар да се молят заедно. Това не е рутина. Това е знак за изключително бедствие. Сега, някои от тези записки в дневника са оспорвани. Вероятно са украсени по-късно, за да засилят мистерията. Но основният въпрос остава. Какво наистина се е случило на Ейлин Мор? Официалното обяснение – вълна-убиец. Пазачите, вероятно опитвайки се да обезопасят оборудване на западния кей, били изненадани от бурята. Те били пометени от бушуващото море. Правдоподобно е. Щетите били огромни. Липсващите дъждобрани предполагат отчаян, прибързан опит за помощ. Но това оставя въпроси без отговор. Защо и 3 биха оставили фара без надзор, нарушавайки протокола? Защо няма сигнал за бедствие? И къде са телата? Те никога не били открити. И така теориите се вихрят повече от век. Нелеп инцидент, да, но някои шепнат за по-мрачни възможности. Убийство сред изолираните мъже, подкладено от напрежението на затвореното пространство. Свръхестественото, Флонанските острови са пропити с фолклор. Има легенди за морски духове и древни сили. Дали нещо неземно ги е отнесло. Има дори по-диви теории. Морски чудовища, шпиони, отвличане от извънземни. Истината, обвита в мъглите на Северния Атлантик, остава неуловима. Фарът на Флананските острови стои и днес, автоматизиран от 1971 година. Лъчът му все още прорязва мрака, но той е мълчалив свидетел на мистерия, която отказва да избледнее. 3 мъже изчезнали, пазители на светлината, побилнати от морето. Те оставили след себе си само въпроси и траен хлад. Енигмата на Ейлин Мор. Натрапчиво напомня за силата на изолацията и безпощадната природа на морето. И за мистериите, които понякога просто отказват да бъдат разрешени.